късно в акцентите на тази среща. Както разбира се, ще ви предложа и две интересни теми за диалог и разбира се, великолепна музика до полунощ в ефира на Радио Шумен. Момчил Генов, музикален редактор и звукорежисьор, има заслуги за последното, аз ще бъда ваш партньор не само чрез телефонните линии и диалозите. Така започва Денят на совите на 23 февруари. Останете с нас! Винаги най-добрата музика. Това е Радио FM+. Yeah.